Добро утро! Казвам се Шенай. Тази практика ще бъде насочена към изграждане на сила в тялото. Ще активираме и ще ангажираме здраво мускулите на цялото тяло. Ако търсиш нещо, което е подобно на тренировка, нещо, от което да се събудиш сутринта, това е твоята практика. Разбира се, ще преминем и през някои по-плавни асани, ще загреем, ще направим асани за разтягане, за да сме сигурни, че тялото е добре подготвено. Нека да започваме. Да ставаме в баласана, в детската поза. Отпускаме тялото напред. И задържаме за миг в тази поза и дишаме равномерно. Представяме си как това ще бъде един прекрасен ден, как енергията ще тече плавно през тялото ни. Можеш да си помислиш как искаш да мине деня ти. Може би да е спокоен, да е по-вълнуващ. Или ако има някое предстоящо събитие, което всъщност те вълнува и искаш да се получи или да се случат нещата по хубав и определен начин, помисли за това събитие, представи си го как преминава. Просто задай твоето собствено намерение, как би искал денят ти да премине. Активираме раменете, ангажираме и пръстите на ръцете си и изпъваме колкото можем още тялото напред. Разтягаме хубаво тялото, натискаме леко гръдния кош надолу към постелката и задържаме още за момент тук. Добре, на вдишване бавно повдигаме тялото нагоре, избутваме се с ръцете и заставаме на 4 крака. На вдишване, глава нагоре. Издишаме в кръгъл гръб. Вдишваме глава. И издишаме кръгъл гръб надолу. Отново вдишваме. И издишаме в кръгъл гръб. И последно вдишваме. И издишваме. Добре. Сега поставяме дланите малко по-напред
И се пускаме напред и надолу в модифициран планк. Задържаме за момент тук. Добре. Пускаме тялото от ръцете надолу на постелката. Издишваме. На вдишване. Тяло нагоре в кобра. Издишаме седалище назад. И отпускаме отново в детската поза. Издишваме. Повтаряме на вдишване тяло напред в планк модифициран. Задържаме за момент. И бавно се пускаме от ръцете към постелката. Издишваме. Вдишваме. Кобра нагоре. И издишваме седалище назад. Отпускаме се в детската поза. Повтаряме още 3 пъти. Тяло напред. Задържаме малко в планк. Издишаме, пускаме тяло надолу. Вдишваме. Кобра. На издишване. Детска поза. Отново на вдишване. Повтаряме още 2 пъти. Пускаме се на постелката. И на вдишване. Тяло нагоре в кобра. И издишваме в детската поза. И последно на вдишване планк. Пускаме тяло надолу. На вдишване граден кош нагоре. И на издишване връщаме се в детската поза. Добре. Изправяме тялото на 4 крака. И се вдигаме в куче, глава надолу. Добре, нека да разходим кучето. Рано сутрин мускулите на краката, бедрата и пръстците обикновено са сковани, поне моите. Нека да разтегнем един по един хубавичко краката. Сега с 2 крака едновременно повдигаме стъпалата нагоре и ги пускаме обратно до постелката. Презадържаме за момент, вкача глава надолу. Издишваме хубаво. И на вдишване десен крак назад и нагоре. Издишваме коляно напред към гърдите в планк. Вдишваме отново крак нагоре.
И издишваме в планк. Отново вдишваме крак нагоре. И издишваме. Куче глава надолу. Сменяме краката. На вдишване ляв крак назад и нагоре. На вдишване коляно напред към гърди. Вдишваме крак нагоре. И издишваме отново към гърди. И последно вдишваме. И издишваме. Куче глава надолу. На вдишване десен крак напред към дланите. Разтягаме малко тук. На вдишване повдигаме тялото и ръцете нагоре. Заставаме във войн и на издишване бавно пускаме ръцете и лявото коляно към пода надолу. Издишваме. На вдишване отново повдигаме тяло нагоре. Издишваме, пускаме коляно надолу. И вдишваме нагоре. Издишваме, пускаме надолу. Повтаряме още 2 пъти на вдишване, тяло нагоре. Издишваме, пускаме коляното. И последно вдишваме нагоре. И издишваме, пускаме коляно на постелката. На вдишване ръце нагоре. И сега на издишване тялото и ръцете напред към постелката. На вдишване крак назад, куче глава надолу. И издишваме хубаво. И на вдишване ляв крак напред. Задържаме отново за момент тук. Разтягаме хубаво краката. И на вдишване бавно тяло нагоре. Издишваме, пускаме тяло и коляно на постелка. Ръцете идват надолу. И вдишваме, повдигаме бавно тяло. Издишваме, отпускаме. Повтаряме още 3 пъти. Вдишваме тяло нагоре. Издишваме, пускаме коляното на постелката. На вдишване тяло нагоре, ръце нагоре. Издишваме, пускаме бавно тялото. И последно вдишваме. И на издишване пускаме отново коляното на постелката за последно. И на издишване ново тяло нагоре. Издишваме, длани идват напред. И на вдишване този път взимаме левия крак напред при другия. Изправяме коленете. Почиваме си за момент тук. Свиваме коленете, един по един, краката назад, куче глава надолу и спускаме на 4 крака на пода. Заставаме отново в модифициран планк и бавно пускаме тялото надолу към постелката.
Хващаме десния крак и го натискаме малко надолу към постелката, да го раздвижим и да го разтегнем. Отпускаме крака обратно на постелката, свиваме лявото коляно, хващаме си стъпалото. Натискаме до там, докъдето се чувстваме комфортно. Отпускаме крака. Повдигаме тялото нагоре в кобра. Изтъпваме седалището назад и се пускаме в котка. Задържаме за още няколко вдишвания и издишвания. На вдишване тяло издърпваме назад и кръгъл гръб. Сядаме на постелката. Сутрешните практики предпочитам да ги завършвам седнала, а не в шавасана, за да не ми се доспи отново. Сядаме удобно на постелката, отпускаме раменете, отпускаме ръцете, затваряме замикочи. Не стягаме челюстта, отпускаме всички лицеви мускули. Гръбначният стълб е изправен, раменете са надолу. И с усмивка бавно отваряме очи и сме готови за един прекрасен ден. Благодаря ви за тази практика.